За Пирин в този двубой. Центриране на Карачанаков. И това е гол. 1-0 за Пирин. Христофор Хупчев бележи в седмата минута на матча. Ето как първият гол майстор в днешния двубой е доста изненадващ. Христофор Хупчев бележи 1-0 за Пирин. Доста интересно започва този двубой. Определено да видим сега какво ще отговорят и футболистите на Локомотив София.